искат. И всеки вика, вземи го ти, бе. Вземи го ти, бе. Моят девиз живота, знаете ли какъв е? Знаеш какъв е туфойк? Който играе печели. Който не играе, го взима до националния. Девиз номер 2. Мадона си е Мадона, ама Преслава Картинивски. И аз се съм. Благодаря, няма нужда да плескате, бе. Не дайте така, че ме убивите, бе. Значи всеки купува тук подаръци, аз трябваше да купя на Мала Бошка. Значи много обичам Мала Бошка, бе. Много е симпатична. На Мала Бошка много лесно така и купих подарък, всеки два пластик кашон от банани. Всеки един кашон се бира по 30 кила чушки и кампи. Ама с мачето така малко повече се отворих. Ой, питам мачето, разбираш ли, маче, какво ти купим? Тя ми вика, о, идеи си нямам. Викам, добре, ще оставя спомитиш още една година. Като решиш, обрис. Разбираш, миналата година, значи отворих мачето на китайски ресторант. И викам, ще моли 24 номер, моля. Те викат, господина, това не е номер на ястието, а цената. Викам, добре, ще взема тук 12. Взема 12, нема се хами, бе, разбираш. Мачето ми вика, оня ден, Жоре, трябва да ми купиш, разбираш и нов килим. Викам, Маро, това с килима е лукс, бе. Лети се на метлата, бе. Лети се на метлата. После вика, Жоре, трябва поне ми купиш нова кожена шуба. Викам, старата какво е? Нищо, викам, мълците и сядах. Викам, на мълците и харесва, на теб и ти харесва, а? Значи Мара изключително често и казвам много смотана. Обаче така си обичам мачо. Обичам си, макар че е тюфлой така, тя викам инфекция пред хората. Нагаля викам чума. Иначе е много романтична. Седим си така в парка с двамата с мачето и тя вика, Жоре, Жоре, виж как свирят щурците. Викам, Маро, това не са щурцима, това са мъжки ципове. Значи, изключвам. Благодаря ви, няма нужда да пляскате, бе. Дайте, че ме убиете. Значи, искам да ви кажа, че така, като се ожених, питай ме, що съм се оженил. Нали, вместо те питат в брачното, ще се ожени, ще бъдете ли заедно, докато смъртта ви разделим. Те са луди, бе! Ма те са луди, бе! Аз скоро четах, че Айнщайн и той се развел. Представете ли се, най-умният човек по света? Няма нужда, значи, те питат, ще живеете ли докато смъртта ви раздели, а гражданското по-хубаво те питат, ти болни ли си от Айнщайн? Болни ли си от Айнщайн? И какво е това, докато смъртта ви разделим? Трябва да е до някоя по-висока температура, до някоя кашлица, разбираш. Това разбирам аз като стигна, човек. Искам да ви кажа, значи, че след... Какво снимаш, бе, тюфайк? Какво се разпел така, когато ще ти напичим? Голяма си пътека си ти, бе. Къде играеш? Ти не си за локометра, бе. Значи, така, маршко. Трябва ви кажем, бърчет, аз теб те виждам от него, виждам съм. Ти женен ли си, бе? Няма се ожениш, значи, след женитбата. Пътчет трябва да забравиш думата секс. Три неща трябва да забравиш. Секс, секс и секс, забравиш. И да помниш три нови думи. Главоборие, главоборие, главоборие. Оня един на мачето при мен вика, Жоре, няма правим секс. Боли ме глава. Викам, чекай, ма ти навсекъде ли имаш глава, ма? Навсекъде ли имаш глава, ма? Ама така... Симпатия от друга страна, ма че не знам въобще къде се намирам. Въобще така, не ме снима, дай ме попи. Така, искам да ви кажа, че след жената общо взето прилича на китайски вентилатор. Първо спира тука, после спира врътка, накрая само почи и харчи ток. Явно всички тук са китайски вентилатори. Що поемът си ти, бе, значи скоро, това е Мис Сучбек смятал от 2011. Значи аз скоро се познах
твоя родина ми суш пек смядо и така много готина мацка виж. И така си правим с тези чичи-пичи, имаме си с нея чичи-пичи и ми свани Nokia. Аз съм с модерен телефон Nokia и така, не пипа бе. Това не е модерната прическа бе. Отпред късно, отзад модерно бе. Какво пипаш? Кога ще ти порасне на теб такава прическа? Не умеш! И така с тая ми сук шпек смядо от си правим чичи-пичи, свани ми Nokia-та и мачето вика, Жори, къде си? Викам на лов. Тя вика, кой пъшка така? Викам, мечката. А тя вика, що стене? Викам, ранихия. Тя вика, що стене женски глас? Викам, аз съм ловец, бе, дали съм ветеринар, бе. Дай, мане, благодарим, няма нужда в плацката, бе, дайте. Значи, искам ви кажа да се прибирам така през нощта вече и тя вика, откъде идва, Жоре? Викам, от гробищата. Тя вика, що да не е умрел някой? Викам, да бе, всички беха умрели там, бе. То един беха умрели да следваше там, бе. Отивам на лагер и викам, маче, какво ти донесе? Тя вика, каквото искаш, минуци. Сега вече лекува всичко. Сега вече абсолютно всичко лекува, бе. Няма да се... гола симпатяга си, бе. Значи, иска, майбачето и тя е опасна работа. Значи, ми вика, Жоре, оправи мишката. Викам, аз да не съм водопроводчик, бе. Тя вика, Жоре, оправи сифона. Викам, аз не съм водопроводчик. И си заминах. В следващия ден се връщам, гледам, сифона оправен, мишката оправена, мачето де-факто и тя. И тя е оправена. Викам, кой ги оправи, бе? Тя вика, водопроводчик. Вика ми, какво поиска? Вика, да му изпеем или една родолска песен, или да правим секс. Аз викам, ти коя песен му изпя? Тя вика, аз да не съм Валя Балканска, бе! Благодарим! Намираме така един ден, така, гледаме разтворена чисто голо къщи, шампанско, бомбони, свещи, всичко много романтично. И викам, маче, какво става, бе? Какво става, бе? Мило, какво става? Тя вика, ми комшията дойде. Викам, какво като дойде комшията? Да не искаше нещо да ти прави, тя вика, искаше малко ми целуне. Викам, целуналите? Тя вика ми малко. Викам, къде? И тя вика ми малко по устата, малко по врата, малко по гърдите, малко по корема. Аз викам, после? И тя вика, после по коленете. И аз викам, не прескачай, не прескачай. Какво ми прескачаш, разбираш? Говорим си, разбираш, тогава с отборниците. Имам две много близки, говорим с Иванов и той вика, значи аз на жената съм ми купил две вили. Една на Малдивите и една на Бахамите. Като умръте на Бахамите, ходи на Малдивите. Гошо Петкова вика, аз моят съм ви купил две коли. Едно Порше и едно Ферари. Като умръте Поршето, се кача на Ферарито. Викам, аз на моят съм ви купил чехли и вибратор. Като ти харесва чехите са плюшки. Скоро така обаче имаме така, много ни изневеряват жените, да ви кажа честно, гледам така другото вратарче, по потая гимите и вика, какво става, братчето, така той ка жената ме не постави. Аз викам, хубаво, ходи в един ресторант и така изплачи мъката. Той вика, няма да стане. Викам, защо пари ли нямаш? Не, пари имам, вика. Мъка няма, мъка! Мачето ми вика, винаги чеках се върнеш 2 дена по-късно. Викам, аз да не съм космонавт, бе. Ако бе космонавт, ще зазнае целият свет, кога се връщам. И така, защитничето и той имаше проблем така с жена си. Разказа много ден, сте знало, тя гледа жена му гола. Отваря гардероба, гледа гол мъж. Вика, какъв си ти, бе, тюфлек? Она вика, дезинфектатор. Жена ти е повиката, оттрепа му очите. Викам, защо си гол? Той, пати му очите, кога успеха, бе? Кога успеха, бе? Но не пласкайте, бе! Няма да пласкам аз! Обаче, така сега сме малко сърдити с мачето, дето изневерява. Обаче вината е на двамата. 50 на 50. 50 не, 50 на майка й. Значи
Значи тъща е голяма стия, бе. По-голяма стия от тъща не съм виждал. Искам да ви кажа, че така миналата седмица ударих голфа. С кума се бехме блеко понапили, разбираш, и всичко стана заради тъщата. Що не се крие и се църтахме в една черница? Искам да питам, що тъщата се крие за черницата, не за дъщеря си, бе? Значи, изключително тъща ми е... Идва, затова искам да ви кажа, че си търся жена с минимум 30 спри. Минимум! Да си дигим тъща, да имаме една четвърт тъща. Повече от една четвърт ми трябва. Но има тъща и вика, аз си викам, до кога ще поостанеш? И тя вика, докато ни полумръсна. Викаме, остани поне за едно кафенце, бе. Остани за едно кафенце, нема се плашиш. Одих от гората да прави къпи. И ни носили и мачето, и към мама много се зарадва, нали? Моята майка, тя много обича къпи. Викам, ако случайно то отровни? Викам, случайно ли? Нема никакво случайно тук, Марч. Никакво случайно няма. Звъня на доктор в реанимацията и викам, докторе, какво стана? Той вика, по-колко се пекам за най-лошото. Викам, ужас, ще живее. Ще живее! Не е от дома, разбиш. Не, тъщата иска да ви кажа, че е изключителна така, малко си е палавичка. Един ден мачето нямаше и тъща стои вкъщи, тя ме гледа, вика, Жоре, зетко, сега представи си, че идват тук едни турци и така ни ти казват, Жоро, или ще ти пачкаме глада, ще отечем, или ще легнеш с тъщата. Ти какво ще правиш? Викаме, мил ми е живота, мил ми е глад. Тя ми вика, какво чакаш да дойдат турци? Голяма е, затова сега. Благодаря ви. И затова сега за 8 марта ми купил обици и пушка да й пробие ушите. Прачести поне си ми звят тук, ти спал от се жена, бе. Ема да спиш, бе. Знаеш как те приспива жена на различна възраст? Да ти кажем, значи виж се, ако е на 8 години, то е детенц. И казваш, лягай, ще разкажа приказка. На 18 кажеш, лягай, ще бъде приказка. На 28, лягай, ти си приказка. На 38 кажеш, лягай, без много приказки. На 48, лягай, защото не е за приказване. И на 68, лягай и си разказваме приказки. Благодарим! Къде са те неща от тебе? Душка златна! Ти не беше ли преди малко руса, бе? Нема ставаш руса. Значи те блондинките са голема работа. Значи виж, аз съм завършил география, не знам дали знаеш. Знаеш? Откъде знаеш? Що ме отговаряш подготвено? Този чела. И много държа ти как на географията на жената. Виж сега, жената, ако от 18 до 20, трябва да е като Албания. Полудива, полуоткрита и с много буйна растителност около делтата. Ако от 20 до 30 трябва да е като Япония, силно развита и отворена за търговски преговори. Ако от 30 до 40 трябва да е като Германия, полуразрушена от войната, обаче все още желава за посещения. И над 60 да е като Албания. Всички знаят къде са били, обаче никой не иска да ходи там. Ма ти за мен си Африка. Значи, онен, ти знае и ти си гоен. Ти как се родил, бе? Значи аз съм питал на Орен, това е голем въпрос, им да. Значи питах баща ми, така скоро. Той е според кой е баща ми, ма и те очите го питах. Тате, как съм се родил? И той ми вика, донесете щъркил. Викам, значи така съм се родил, донесете ме щъркил. Така. Моля? Да, че ти знам, викам, донесете ме щъркил. Така, той каза, викам, парчета, как се родил? И него не го донеси щърка. И той вика, така се родил. Аз искам да баща ми, ти чичуми сте много прости, бе. Ти хубави жени имате, па чукате щърки ли, бе? Сега слушай ме внимателно.
с мачето, защото ти има същия проблем, усещам. И тя вика мачето на мене, вика Бекъм, какви дълги мигли имаш. И аз си викам, защото като малък много съм плакал. Тя вика, и да беше пишкал повече. Да беше пишкал. Улю! Нема се плашиш. Нема се плашиш, Копе. Какво си объркал? Откай си ти? Кай си ти? Как ти кажеш? Кажи нещо. Васко се казва. Той си знае името, той ти флаг. Васко се кажеш. Вчера беше Иванка, днеска си Васко. Нема се плашиш така. Какво да ви кажа? Искам да ви кажа, че аз като кажа въпрос за дължината, разбира, защото имаш вън, ти ходил си на баскетбал. Аз съм ходил. Ми от цвет така поканиха на баскетбал и аз се чуем, нали, защото с отборник. Ти пита така с отборника, викаме как да се маскираме. Той вика, Бекъм, що се маскираш като Адам? Викам, страхотно, много готините, кое ще бъда? И така, кой в един магазин, викам, добър ден, тя ме поставя. Така викаш, Бекъм, какво искаш? Викаме, дай така едно смокиново листо. Защото искам се маскирам като Адам. Тя вика, Бекъм, за теб винаги. Влезнах в пробата, слагам смокиновото листо, обаче материала много. Ти не верваш, ела ти изправи перушанач. Викам, дай ми това, мама, на по-голямо смокиново листо. Тя ми дава пак мене, ма пак опъва, притиска. Бега лево десно. Викам, извиня, дай ми 3 номера по-голямо. 3 не става. Викам, дай ми 4. Мъче не става. Накрая продавачката вика, Бекъм, що ли си правете жена работа през рамо и я се маскираш като бензинова колонка. Бой, не дей пиши на годиния си. Престани ми изневеряваш. От утре ти искам блондинка. Нали знаеш, що блондинките не ядат банани? Защото не могат да намерят ципа. Не мога да намерят ципа, бе, душка, разбираш. Искам така, нема пипа и отзад, ще ти лупна един, бе. Много съм се попотил, ама това е естествено, бе. Ти какво искаш, що успи да ми пораснат? Така, аз съм от Перник, знаеш? Много, бе, сега ще ме вземат първо миньор Перник, държа да ти кажа. Научих много неща. Като си вече професионален футболист. Първото нещо е, какво трябва да правиш, като си професионален футболист? Да пиеш уиски от 10 сутринта, бе. Това е просто задължително си пие уиски. От 10. Пиеш. Не знаеш кризата сега от Перник как е ударил. Слагат само летни чанти на голф от трата на дискотеката. Само там са. Оная вече така бях известна от дискотеката и гледат към небето една мадама идва и ми вика, Бекъм, какво става? Много звезди. Викам, не, много биха и много кръв от носа. Разбираш? И какво става да жите? Ти са притезни, няма се плаши. Искам ти кажа, че в Перник, това е най-големия град, откриха едно момче, възпитано от вълци. И това се оказа най-възпитаното момче в Перник. Няма друго, бе. Няма да ви достаща повече. Благодаря ви много. Благодаря ви. Ще те питам нещо. Турски владееш ли го? Не го владееш турски. Ще ти си участвал в турски сериал, аз съм те гледал. Ти не играеш ли Ферхундето, бе? Ферхундето в гръб беше ти. Как е на турски? Знаеш как е на турски тигър? Скучави ти рае котак. А знаеш как е на турски пантера? Кара котак сербес. А знаеш как е куче далматинец? Леке кучук помняр. Знаеш как е сервитьорка? Диванча прач коктейл ханам. А знаеш ли как е задна прашка? Червенекът. Не ме прикаш. Знаеш ли как е на турски? Как си муцка? Марева курбула?
Азуртовища турски език. Благодаря ви много. Знам, че ще ме занервате. Знам, че никога повече няма да ме гледате. Още веднъж честит 8 марта на всички жени. Поименно. Благодаря ви. За мен беше удоволствие. Ще отида малко да обърна внимание на Мария Игнатова. За да не се прецелвам в Пловдив. Между другото, това бе, аз съм бургазия, има ли бургазия тук? Има. Кой бе? Кой е бургазия, бе? Иска ми се да от Бургас. Защото нали знаете, това бургазии, като се видят, изпадат бургазъм. Аз в София, като видя кола с бургаска регистрация, веднага изпускам гумите, да подиша малко чист въздух. Бургас и Пловдив, много тези градове се харесват, разлика от Бургас и Варна. Благодаря ви, още веднъж честит празник. Приятна вечер!